Близо 3 часа продължи благотворителния концерт, организиран от фондация Подари усмивка с подкрепата на община Димитровград и мотоклуб Викингите. Безвъзмездно в него участваха танцова формация с ръководител Миглена Бинева, младите певици Бетина, Деница и порасналото звездно момиче от групата на Борис Вълканов Елеонора Сталева, сега солист на забавно духов оркестър Димитровград, Недялко от група Спайдър и рок банди от Димитровград и Чирпан. Дани Палашев също безвъзмездно осигури цялата необходима озвучителна техника. Кметът на общината Иво Димов и заместниците му бяха сред публиката в залата. 8000 лева е необходимата за процедурата инвитро сума. Събирането на средствата продължава, съобщи председателят на фондация Подари усмивка Наталия Делчева.